66 млади лекари по дентална медицина получиха своите дипломи на официална церемония. Сред тях бяха и 9 дипломанти от англоязичната програма на обучение на Медицинския университет Варна. Деканът на факултета по дентална медицина, професор доктор Цветан Тончев, прочете пред тях Хипократовата клетва, а те, следвайки словата му, изрекоха заветното – заклех се. В името на Аполон – лечителя, в името на Хидия. В името на Аполон – лечителя, в името на Хидия. В името на Панацея. В името на Панацея. И в името на всички богове и богини, които вземам за свидетели. И в името на всички богове и богини, които вземам за свидетели. Заклевам се, че по силите на знанията си ще върша всичко, в което се кълна. Заклевам се, че по силите на знанията си ще върша всичко, в което се кълна. Заклех се. Заклех се. Заклех се. Заклех се. Заклех се. В началото на церемонията ректорът на Медицинския университет Варна, професор доктор Красимир Иванов, отправи своя официален поздрав към успешно дипломираните млади лекари. Скъпи дипломанти, Наполеон Хил е казал, човек може да постигне всичко, стига да повярва в него. Днес виждам пред себе си млади хора, които се умяха да повярват в себе си, в своята лична кауза, да бъдат най-добрите лекари по дентална медицина. Днес вие затваряте една страница и отваряте нова. От вас зависи какъв ще бъде сценария на живота ви. От този ден насетне ви предстои да изкачите още много стъпала. Колкото по-големи и смели са целите, които си поставяте, толкова по-стръмни ще са те. Трябва да сте готови да носите най-голямата отговорност. Отговорността за пациента, поверил здравето и живота във вашите ръце. Тази година във факултета по дентална медицина се дипломират 6 отличници. Първа сред тях с най-висок успех е доктор Славена Георгиева. Тя получава наградата отличник на випуск 2017. Доктор Георгиева получава и наградата на декана на факултета по дентална медицина в категория Students Optimus за отличен успех и високи студентски постижения в учебната, научната и творческата дейности. Наградата е на името на професор доктор Славчо Давидов. Тя бе удостоена и с почетен плакет и индивидуална парична награда от кмета на Варна Иван Портних. Скъпи преподаватели, вие бяхте тези, на които ние разчитахме. Вие бяхте тези, които държаха ръката ни, а понякога се налагаше да бършите сълзите ни. Благодарим ви, че споделяхте с нас всеки дневно вашите опит и знания. Благодарим ви за вдъхновението и за достойния пример, който бяхте и ще продължавате да бъдете за нас. На вас ние дължим много, а вашите усилия и всеотдайност ние няма да забравим. От името на чуждестранните студенти благодарствено слово произнесе доктор Виктория Анджеевска от Полша. Бих искала да благодаря на нашите професори и асистенти за тяхното напътствие, състрадание и споделене на ценни знания. От сега нататък ние сме призвани лекари по дентална медицина. Започва се тук, започва се сега. Поздравления към дипломантите поднесе господин Печо Печев, заместник кмет на община Варна. Респектирате с добрата си подготовка, широка обща култура, висок професионализъм. Това е така, понеже Медицински университет Варна е висше училище с особена важност за нашата страна и вече завоювало позиции сред елитните медицински университети в Европа. Дипломираните дентални специалисти бяха поздравени и от академик Николай Попов, дългогодишен преподавател и ръководител в образованието и науката, утвърдил българската школа в имплантологията. Тази събота на 21 октомври 2017 година ще остане завинаги в вашето съзнание, във вашите глави, защото това е една повратна точка. Вие влизате в живота, влизате в професията. И аз ви желая дълголетие в тази професия. За втори път в историята на факултета бе връчена и награда на декана на името на професор доктор Славчо Давидов в най-високата категория – Maximi Merito Causa.
Наградата за изключителни заслуги получи професор доктор Славчо Крумов Димитров.